10 дни преди изборите. Говорим си тук в студиото, заедно с пиар експертите Максим Бехар и доцент Евелина Христова. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Как сте? 10 дни преди вота, 2-1 при това. Как ви изглежда картината? Слушате и кандидатите. Картината е грозна. А, така. Извинявам се, че ще го кажа, но е вярно. Така го предвидихме, за жалост така става, но надявам се, че в последните 10 дни то се има по-голям интензитет, но се надявам да се така спазят повече някакви етични норми. Много ми се иска в тази картина участниците във въпросния подсъдим в кавички билборд, ако могат да се срещнат наживо и да видим лидерите какво мислят и как смятат, че България след, да кажем, 15-20 юни ще тръгне в по-добра посока. Тъй като гледаме от телевизионни студия, предизборни срещи, тук там виждаме някой лидер, но обикновено гледаме, да кажем, част от техните антуражи и не можем да усетим конкретни, за мен дори са необходими революционни предложения или стратегии, за да може да се отлепим от икономическата криза и да продължаваме напред в някаква по-добра посока. Вчера, между другото, господин Бехар, се хванах точно за тази сюжетна линия от кампанията, една от многото. И запитах моите гости, политически наблюдатели, дали ако се проведе лидерски дебат, такъв какъвто не сме виждали от години, това би могло да мотивира избирателите да отидат до урните. Какво мислите, доцент Христова? Сега, въпросът е тук. Кои сили и до каква степен политически имат мотив и желание да мотивират избирателите да отидат до урните? Някои от политическите сили имат интерес да има по-ниска избирателна активност, защото тогава по-лесно ще може да бъде така проследявано, контролирано и въздействано. Вероятно, такъв дебат би имал огромен медиен интерес и отзвук. Това е сигурно. Но дали ще има мотивационен характер е съвсем друг въпрос. Да не говорим, че тези лидери, те са изправени пред два вида избори, но това някакси в цялата комуникационна кампания се загубва. Европейските избори са останали изцяло на заден план. По тях говоренето е много така широко, без никаква конкретика. Голяма част от кандидатите не познават европейските директиви, не разбират темите, не познават механизма на работа на Европейския съюз. И всъщност са се включили в хора, който подкрепя и подбутва така, избирателите по отношение на парламентарния вот. Значи, определено ми се струва, че този комуникационен подход показва, че на всички участници в процеса парламентарните избори са много по-важни, отколкото европейските. Добре, господин Бехар. Те до голяма степен се припокриват, тъй като в крайна сметка дори един наш представител в Европейския парламент, евродепутат, ще трябва да прави това, което ще трябва да прави един български депутат, по отношение на българските неща, по отношение на българските закони, българския ред. Не вярвам да има нещо революционно или нещо много екстравагантно, което да мотивира избирателите да има по-голяма масовост на гласуването, по време на гласуването. Обаче, смятам, че един лидерски дебат или един въобще дебат, който да предизвика много конкретни предложения, много интересни стратегии, би могъл поне да наклони везната към една или друга политическа партия или движение, към която хората да гласуват. Познавам десетки хора и вие познавате. Сигурен съм, че се водят такива разговори през вечер. Я в компания, я в семейство, я в офисите разговори, или да. Тук някъде извън студията. Много от моите приятели казват, голямо разочарование за кого да гласуваме. Трябва да има конкретни дебати. Аз лично не вярвам някой чак толкова много да е упорит или да има голямо желание за да участва в тези дебати. И не вярвам дори, че се състоят лидерските дебати до края на предизборната кампания. Но ако това се случи, много ще улесни избора на тези, които искат да гласуват. Защото това, което виждам, окей, няма да споменавам политически лидери или партии, но това, което виждам, е популизъм в огромни количества, се лее от всички възможни екрани, билбордове, вестници, радиа, къде ли не.
предизборни срещи, популизъм, популизъм, даваме това безплатно, даваме онова безплатно, ще имате това, ще имате онова. Винаги съм го твърдял и в нашия последен разговор тук в това студио също споменах, че трябва да има някаква система за контрол на тези обещания. И ако тази система е електронна и се използва дори и изкуствен интелект за нея, да, на третия, четвъртия, петия, шестия месец да се каже на политика, чакай малко. Ти обеща двойно покачване на пенсиите. Не се случи. Чао. Къде можем ли и готови ли сте да влезете в още по-надълбоко в разговор за комуникационните проблеми на политиците в момента, водейки тази кампания? Къде ги виждате вие тези проблеми? Значи, част от партиите работят с неизвестни екипи от комуникационни експерти и разчитат на късмет. Някои от тях пък работят с много високо професионални екипи и хората имат натрупан опит с десетилетия и съответно там нещата са много обиграни. Големия проблем на комуникацията е, че тя е насочена в повечето случаи така иначе хората, те говорят на хората, които така иначе вече са ги избрали. Твърдите ядра. И тези послания, дори в тези опити за дискредитация, които можем евентуално да видим в този билборд сваления, в тези афиши, които са с карикатурите, те в крайна сметка няма да променят ничие мнение, само ще затвърдят вече съществуващи нагласи. И в този смисъл, това, което си говорихме миналия път, когато бяхме тук, че е добре да се работи извън твърдите ядра, с перифериите, за да се привлекат гласове, това на практика не се случва. По никакъв начин не се случва. Знаете ли какво става през тези дни или през тези 20-тина дни, които изминаха? Един човек стои и продава домати, идват купувачи и казват, тези домати добри ли са? Той не отговаря на въпроса, казва, явиш на комшията колко са му кофти доматите? И той пак пита, бе, тези домати добри ли си, искам да си купя? И той въобще не отговаря и казва, ами на другия там, виж на това колко са лоши доматите. И това нещо се повтаря нон-стоп. И в крайна сметка, клиента, който иска да си купи домати, сигурно ще си отиде без домати, защото не получава никакъв отговор. Тоест, тази негативна кампания, в която едни хора очернят други хора, и аз съм изключително разочарован да видя, че това се случва и сред тези, може би, бутикови политически партии, които би трябвало да представляват една малко по-интелигентна част на обществото, без да обиди, разбира се, другите избиратели, но има хора, които се занимават повече с бизнес, печелят по-добре, имат по-добри образования, има хора, които нямат тези амбиции. И тези малки политически партии използват същия подход, което е изключително разочароващо, което означава пък, че нямат аргументи, нямат интересни послания, които да изпратят към своите избиратели. Това, което се случва в предизборните срещи, е копи-пейст или копирано от всичко това, което се случваше през последните 30 години. Събират се едни хора, феновете на Левски се събират и си говорят само за Левски, феновете на ЦСКА само за ЦСКА. И много малко са иновативните идеи, интересните идеи, които целят привличане на избиратели, да кажем, от другия отбор. И ето тук ви питам, как се привличат избирателите, но не онези от твърдите ядра, които така или иначе ще гласуват за конкретната политическа формация, а другите, които не знаят днес за кого ще гласуват. Сега се върна на това, но много ми се иска да говорим за негативната кампания, защото се случи нещо, така едно разкритие, което е много важно и трябва да се знае. Ние имаме голям проблем с това, че хората са разочаровани, защото средата е лоша. А средата е лоша поради ред причини. И имаме сега едно явление, което дискредитира и журналистиката. Това са така разкритата машина за сайтове гъби, които копират, прекопират с домейни и субдомейни една и съща информация по много пъти. Става дума за над 400 сайта и над 10 000 граждани, които по някакъв начин, съзнателен и несъзнателен, участват в разпространението на тази информация. И при този поток от негативна информация е изключително трудно. Човек просто се демотивира, разочарова се. Това разочарование, за което говорят всички социолози и всички политически анализатори. И на него му е много трудно да мотивира себе си. В този смисъл някой би спечелил с конкретно, ясно говорене, с поемане на ангажименти, които не са нереалистични. Той може да каже, добре, аз мога да свърша само ето това малко тук нещо, но ще го направя, ще положа всички усилия и вие ще видите, че моите усилия са насочени към това. Има, между другото, единици народни представители от предишните парламенти, защото ние в рамките на 3 години имаме 6 парламентарни избори. Това е твърде много за една държава, които работят по този начин и те си запазват
избиратели, които отиват мотивирано и казват, аз ще гласувам за този човек, защото той нещо е направил конкретно. То може да не е много голямо, не искам да казвам имена сега, но има няколко такива, които се случват. Така че това говорене, говоренето в конкретика е известна доза професионализъм. Не с сложно говорене, не с някакви термини, които никому не са познати, просто с обяснение и с поемане на собствен личен ангажимент. Личното нещо, може би, трябва да отделее тук. Има тук таме някой друг играч, малък бутиков, който може да привлече повече гласове, защото всички знаем, че българското политическо пространство или политическата сцена има изключително крещяща нужда от нова политическа формация, която да е свежа, която да е оригинална, която да е интересна и в същото време да има интересна или успешен план, икономически, как да вървим напред. Обаче те са абсолютно малцинство, тези политически играчи. Те не могат в общи линии да привлекат нито един избирател от друга политическа сила, освен с популизъм. Това, за което ви казах, популизъм, обещание. Но 2024 година, ние този матч сме го играли вече 34 години. И много малко, първо, поколението Z или Y, или както и да го наречем, това са хората до 30 години, почти не се интересуват това, кой кош им обещае. Те си имат свои образи, свои герои. Избор? Може това е много интересен момент, който да обсъдим. Как поколението Z прави своя избор? Ами от това, което чуват от хора, които имат лексика или речник близки до тяхната възраст. Това се случи и в моята компания и навсякъде в бизнеса. Когато искаш да разговаряш с един човек, с който те делят 30-40 години разлика във възрастта, ти трябва да говориш на негов език, не на твой език. Не виждам политическа сила, която се опитва да го прави това. А поколението Z всъщност са огромна маса от избиратели, тези, които са върнали от чужбина. И това са хората, които вече за първи път ще гласуват. Те въобще не се вълнуват от обещания за пенсии, за заплати, за социални осигуровки, за данъци. По-скоро искат да видят някой, който говори техния език и който може да им осигури уют в България, защото това е лесното поколение. Това е поколението, което не е седял по опашки за хляб, което не е виждало криза, което винаги имало всичко. Слава Богу, разбира се, аз се радвам, че има такова поколение, но те няма да могат да се повлекат от обещания или от популистски послания. По-скоро, вероятно, няма да отидат да гласуват. Те са практични, краткосрочни, като това не е негатив в никакъв случай, и много се вълнуват от личния ангажимент и това, което лично на тях ще им се случи, като, пак казвам, не е негативно. Примерно, голяма част от тях се занимават истински, се вълнуват от околната среда. Съответно, някакви конкретики в тази област. Това са хора, които отделят от личното си време и си поставят в някакви затруднения в ежедневието си. Нали? Те събират разделно отпадъци, полагат усилия да ги занесат, включват се в доброволчески дейности, но на тях им трябват конкретни, практични и краткосрочни ангажименти, за да могат да се свържат с тях. На мен ми се иска да кажем и нещо друго, това, което също се избягва да се казва. Не виждам така любимите и наистина уважавам аз вкарването на преференции във възможността за гласуване, но този път някак си за тях много-много не се говори. Защото и хората не знаят, че ако не отбележат своята преференция в това го повтаряме постоянно. Да, парламентарния вод, тя ще отиде за лидера на листата. Докато в Европа. И това е със 7% тежест. И също така, ако гласуват само за преференция, но не гласуват за формация, не е действително глас, постоянно. Да. Вие го повтаряте, но партиите не го повтарят, защото те някакси искат просто да съберат хора, които гласуват безлично. Така ми се струва, не всички партии. Искам да ви върна на финала на нашия разговор към партиите вече. Отделихме време за избирателите. Със сигурност ще продължим да говорим за избирателната активност и за това какво ще видим на 9 юни като активност от всички нас. Политиците обаче, те правят ли грешка с това яростно разграничаване и дистанциране един от друг? Искам да ви кажа, че и днес в рамките на политическите ни разговори в предизборната кампания двете основни формации, които реализираха 9-месечния редовен кабинет, говорят така, сякаш те никога в живота си не са управлявали един с друг, никога в живота си не са декларирали взаимната си подкрепа. Това обаче оставя сякаш
чий вкус у избирателя и задава въпроси. Има необходимост от обяснение как можеше преди, пък сега не може. И то е двустранен въпрос, не е само към една или друга формация. Те са в една много интересна ситуация, в която в момента изглежда като че ли на всяка цена искат да вземат максимума гласове. И тази всяка цена е много висока цена. Това вероятно е нормално. Предизборна кампания. Въпросът е чак такова разграничение. Тя ги чака същата ситуация или подобна ситуация. Да не се окаже червената линия отново да бъде забравена. Още една причина за голямо разочарование, тъй като те на практика нито една от политическите формации, които участваха в предишния 9-месечен кабинет, който беше доста читав, между другото, и така доста, с доста ясна програма и с доста приятни хора, които знаеха какво говорят и да всичко отгоре им се разбираше какво говорят. Нито една от тези политически формации в момента не иска да се отъждестви с другата. И това предизвика огромно разочарование у хората, които си казват, чакай, бе, какво делиме ние? След 9 юни какво ще влезем отново в политическа война или пак ще влезем в избори? Няма какво да делим. Това беше между другото постулата преди една година, когато се създаваше така наречената сглобка, не коалиция или както и да го наречем. Сега има голяма вероятност да се случи същото. В българския политически пейзаж помни много такива случки, когато царя казваше, аз никога няма да се съюза с БСП за нищо на света и след това създаде тройната коалиция и много друго, много други. ДПС, разбира се, винаги е дъвка за така за игра между различните политици, които в крайна сметка винаги се взяват с ДПС, винаги работят заедно, защото това е много важен фактор. За да ви обобщя, имаме нужда от лидерски дебат, имаме нужда от интересни, иновативни икономически идеи, които колкото се може повече хора да ги разберат, и тогава ще имаме малко по-висока активност на изборите. Но това да кажеш, имаме нужда от това или от това, не значи, че ще се случи. Много е важно това да стане в България. Ако може, връщам се на въпросния билборд, ако може тия хора от билборда да ги видим в едно, две, три, пет телевизионни студия, ако трябва да се обедините трите национални телевизии. Имаше такъв опит, господин Бехари. Имаше такъв опит, много добре го помня и се провали. Ако това нещо се случи, тогава ще имаме висока политическа активност и ще имаме конкретни изисквания към различните кандидати. Ако не се случи, историята се повтаря. Финално изречение, доцент Христова. Аз се надявам на една малко по-възпитана кампания, защото на тези хора... Тя свършва вече. Да, обаче имаме някакъв шанс. Харесваме, че сте оптимисти. Защото те ще трябва да живеят в едно семейство съвсем скоро, защото от резултатите, които им се предсказват, избор няма да имат. И отново ще бъдат изправени пред собствените си думи, за да се излъжат хората, които са гласували за тях. Благодаря ви за този разговор, за този анализ. Очаквам ви след като видим резултатите на 9 юни, за да видим какво от всичко, което споделихме сега с нашите зрители, ще се окаже реализирано след 9 юни. Благодаря ви. Приятен ден. Следва, уважаеми зрители, скривам усмивката. За съжаление, е ужасна трагедия. Питбул хапа и уби стопанката си във Варна. Треньорът на кучетата, Радослав Драгнев за проявената агресия и как се е стигнало до трагедията. Емо Дамянов ще ни разкаже, но всичко това след кратката рекламна пауза.